на градинката така и не разбрах, що е вика цикъла, его тук неравност и след новите ремонти на ремонтите паветите са тотално мизерни. Това е Шишман, дето ще ли да я правят пешеходна зона, а на нея само като гледам качеството на ремонта, след година-две ще може и дявола да си щупи краката. Ето това тук ще рече отводнителна канавка. Ето това може да се види, тя е широка, 2 пръста няма. Наклонът е полуправилен. За сметка на това има от тия. И тук има такава канавка, но тя е затлачена. Ето. Тя е затлачена канавката тотално. То е стара улица, много бързо става река. Иначе, на пръв поглед изглежда добре. Даже и наклона, както го усещам под краката си, е правилен. Но изпълнението е тотално некачествено на тази част. Абсолютно некачествено. Сега ще минем в долната част да видим. Тук паветата от просто око се вижда, че са криви. Направени са абсолютно некачествено. Под краката ми се усещат неравности, което означава, че тези павета, които най-вероятно са оригиналните, са подредени. Ето тук се усеща драстично. Ето участък. Усеща се, че паветата са тотално некачествено направени. Тук новите павета са пълен боклук. Да, наклоните са правилни, както казах. До някъде много отводнителните шахти са задръстени, непочистени, изключително малки канавки, абсолютно нефункционални. Модерно гледам, че са строили някаква глупава ограда, дето ушким да пази учениците от това да не ги изгази някой, което само по себе си не е лошо, само дето е абсолютно тапанарски направено. Но тук си минават коли. Тази слепенка корпус дипломатик. 7 училище, дето се води елитно. Но се личи, че не е толкова елитно. Фасадата е правена през куп за грош. Някой взел едни пари. Доколкото се вижда, ето тук паветата вече са разместили. Достатъчно е да се вгледа човек и ще види. И без да е специалист, че тук е тотална мизерия. Тук също се вижда на това малко кръстовище, че паветата са изключително некачествено направени. Хлътнали. Мизерията е пълна. А нали за преката няма да говоря, тук въобще не е пипано нищо. Даже има някакви кърпежи от малко след време и това е. И това е ремонта на улица Шишман, за който са взети едни пари. И някой спечелил доста парички. И сега се тръгваме, връщаме се на графа. Като ще минем през градинката на седмочисленици. Колко е висока тази ограда, то се вижда. Децата я минават, ето хоп. И все едно не съществува. За сметка на това са взети едни пари за едни железа, които са потенциално опасни. Трябвало да са навътре с още 20 см. Но това не променя нещата, че нефункционалната ограда си съществува. А улицата, ето, с плачени канавки, както казах. Трябва да се почистват регулярно, иначе няма никаква полза от тях. Но това няма да се случи, доколкото се вижда. Сега виждаш, когато е... Виж, мизерията е тотална. И това кръстовище е мизерно. Ако завия надясно, ще излезе на Министерството на вътрешните работи, но няма да се занимавам.